Здравейте, мили хора, и добре дошли в новия епизод от подкаста "Не спирай да търсиш". Мястото, където търсим смисъла на живота, говорим си за големите неща и не спираме да търсим развитие под всякаква форма. Днешната тема за размисъл е посветена на тъгата и по-конкретно защо се страхуваме да чувстваме тъга и защо я потискаме. В интерес на истината, тъгата ми е много добър и верен приятел от доста години насам. Като цяло съм човек, който е тих, вечно умислен и до някъде тъжен. Станала съм такава заради всичко, което съм преживяла до този момент. И това е напълно нормално. Винаги съм казвала, че децата не са виновни за детството, което са имали. И че именно то ги е превърнало в това, което са сега. Както с всички красиви черти и качества, така и с всички негативни. Не случайно терапевтите винаги разпитват пациентите си за детството им. Колкото изтъркано да е, то е разковничето към всичко. И тук достигаме до етапа, в който много често родителите в стремежа си да отгледат отговорни и сериозни деца, често пъти не успяват да разберат тяхната тъга и тревога. Разбира се, не правят това нарочно. Просто за тях детските проблеми и грижи изглеждат прекалено малки и несериозни. И от тяхната гледна точка са прави. Но и децата също са прави за себе си. И тук достигаме до първия удар, който едно малко дете понася. Стереотипите от рода на "не плачи", "стигни се", "бъди позитивен на всяка цена", "големите хора не правят така" и подобни определено се запечатват дълбоко в нашето съзнание и оставят следа от нас. Порастваме с тези думи дълбоко вкоренени в нас и те буквално препрограмират съзнанието ни. Започваме да изпитваме срам от тъгата. Крием сълзите си, потъпкваме мнението си и просто свеждаме глава надолу към земята. И тъй като правим това отново и отново, накрая достигаме до етап на самоизолация. Затваряме се в себе си, издигайки дебели стени около сърцето си. За пред света вече сме се научили да слагаме усмихнатата маска, която носим гордо, въпреки че вътре в нас ни тежи и душата ни плаче. Може би в миналото е било до някъде нормално да бъдем възпитавани по този начин. Животът и без това е бил прекалено труден. Прехрана, дом, взаимоотношения, всичко. Всичко свързано с питието. Родителите ни, които също са били научени на подобно мислене и възпитание, без да искат са прехвърли това и на нас. Но сега животът се развива по доста по-свободен начин и смятам, че е редно днешните хора да бъдат по-осъзнати в чувствата си, както и емоциите си, и най-вече да не ги потискат. Защото истината е, слушателю, че всички онези потиснати емоции, онази тъга, която се е заклещила като огромна буца в гърлото ти и каквото и да правиш, не успяваш да я преглътнеш, всичко това съсипва нас самите. Душата ни, тялото ни, съзнанието ни. Емоциите трябва да се изживяват. Както хората ни се радват и ни позволяват да бъдем щастливи и да се смеем, така трябва да бъде прието за нещо нормално да бъдем тъжни и да споделяме открито с най-любимите ни хора какво ни тежи и защо е така. А може би просто аз и ти, ако мислиш като мен, просто не сме създадени за този свят. Кой знае? Дали е прието тъгата да се потиска, защото е нещо срамно? Да, прави впечатление, че повечето хора я приемат за нещо срамно. Едва ли не така изглежда слаб пред останалите. А за съжаление хората са като хищниците и усетят ли те, че си такъв, бъде ги тъжен, ще те разкъсат на парчета. А защо това трябва да е така, при положение, че реално всяко едно човешко същество в даден етап от живота си изпитва от тъга? Защо някои забравят за това? Други пък се променят коренно, а трети просто се превръщат в същества, които съществуват. А всъщност, тъгата променя ли те като човек? О, да. Тук определено мога смело да заявя, че го прави. И това се случва някак неусетно за теб. Хората, които ме познават добре, знаят, че преди тъгата да ми стане такъв верен приятел, аз бях доста по-различен човек. Винаги съм била някак черногледа, но въпреки това, тогава бях някак по-усмихната, по-щастлива, по-свободна и по-спонтанна. Радвах се на всичко. Вярвах някак повече на хората и на себе си дори. Вълнувах се от почти всяко нещо и нямах търпение да порасна и да живея живота си. Но уви, животът явно бе решил друго за мен.
Разбира се, до някъде това какъв ще станеш и какво ще правиш зависи от теб. Не бива да се отказваме от себе си и живота си, защото сме тъжни и депресирани, но когато единственото, което чувстваш е това, някак губиш смисъл за каквото и да е. И аз, слушатели, много дълго време бях в подобно състояние. До някъде още съм, но вече се опитвам да изляза от тази черна пропаст. И тук идва именно осъзнаването и дори споделянето. Разбира се, има неща, които едва ли ще ги споделя на когото и да било. Може би само на един човек. Но винаги мога да ги напиша на хартия, която после да изгоря. Защото понякога наистина е нужно да изречеш тъгата си на глас. Да я изкрещиш, да я изплачеш. Просто да я живееш. Да я се отдадеш изцяло. Да й позволиш да мине през теб. Инак рискуваш да погубиш себе си. Защото душата, която носиш сега, не те е избрала случайно. Тялото, в което живееш, е едно единствено и е редно да се грижиш за себе си. И за него. Той е твоя дом. Но много добре ми е познато чувството на тъга и егоистичните ръце, които те сграбчат за гърлото и те карат да се чувстваш ужасно. Може дори да достигнеш до етап, в който да искаш да се самоунищожиш. Аз бях там. Разбира се, не по начина, по който всеки би си помислил, но дълго време наказвах себе си, тялото си и съзнанието си, защото бях убедена, че трябва да страдам. Тъгата, която нося дълбоко в себе си, ме накара да действам така. Затова ти споделям, че тя е коварна и често пъти не осъзнаваш в какво се превръщаш и как действаш. А тъгата кара ли те да търсиш самотата? Да се изолираш от всички и да стоиш сам в стаята, потънал в мълчание. О, да, тя прави и това. Но знаеш ли, слушателю, когато си потънал в тишина и тъга, някак хем ти е тъжно, хем ти е свободно. Чувстваш как искаш да плачеш и можеш да си го позволиш, защото си сам. И тук отново достигам до това какво ни е програмирано в съзнанието заради обществото. Да сме силни пред другите. Но човекът е социално животно и истината е, че се нуждае от друго човешко същество, което просто да го изслуша, да го прегърне, да постави ръка върху раменете му. Знай от мен, че самотата е сложила край на хиляди животи много повече от което и да е друго нещо. Просто за това никой не сме да говори. И накрая знаеш ли кое е странното? Че достигаш до етап в живота си, в който ти сам се изтощаваш от тези емоции и дори от себе си. Просто някак си ти идва до куша. Поне при мен е така. Сподели, ако и ти си така, слушателю. И ако достигнеш до този етап, знай, че това е добре. Дори е хубаво, защото си даваш сметка, че тъгата има силата да погуби живота ти. А животът е ужасно крехък и ние един единствен. Щом сме тук, то значи има защо. Имаме цел. Трябва просто да я открием. Ще бъда брутално честна с теб, слушателю. Аз все още търся моята цел. 31 години съм на тази земя и все още не знам защо съм тук. Но няма да се откажа и няма да спра, докато не разбера. Тъгата ме промени. Много. Ужасно много. Може би никога вече няма да се върна към онази моя версия, която бях преди да се срещна с нея толкова жестоко. Но може би така е било писано. Може би тъгата ме е срещнала с цел. Да ме накара да се осъзная и да се събера. Да се издигна над прахта. Да се изтупам и да направя крачката напред. Дали ще нося о себе си? Предполагам, ще е така. Може би винаги, до последният ми дъх. Но сега вече избирам да не се срамувам от нея, нито от себе си. Тъгата ме срина до основи, съсипа ме и почти ме погуби, но има една малка подробност. Не успя да ме унищожи. И сега поглеждайки назад, осъзнавам, че дори ме направи по-силна и мъдра. Накара ме дори да проговоря и да споделя открито какво ми тежи. Накара ме да започна да ценя себе си повече и да обръщам внимание какво ми говори тялото ми. Опита се да унищожи дори него и до някъде успя, но може би аз съм по-силна. Иронията. Тъгата, опитвайки се да ме направи по-слаба, всъщност ме направи по-силна, по-открита, по-внимателна, по-осъзната. Истината е, че в трудните периоди в живота ни се учим най-добре. Това е като един неписан закон.
И така, слушателю, ако и на теб таката ти е верен приятел, знай, че дори винаги да я чувстваш и да ти тежи, тя до някъде ще те превърне в боец. Знай също, че не бива да се срамуваш от нея, нито да я потискаш. Пусни я. Позволи да премине през теб, защото колкото повече я потискаш и се съпротивляваш, толкова по-силна става тя. Поне за мен бе така. Почти през целия си разумен живот и се съпротивлявах. И докъде стигнах? До никъде. Но знай, че никога не е късно. Води си дневник, пиши, записвай гласа си, споделяй я с човек, на когото можеш да разчиташ. Ако можеш да си го позволиш, посети терапевт. В това няма абсолютно нищо срамно. Просто ние българите го приемаме за такова, понеже имаме закоравяло мислене. Направи каквото е нужно, за да ни се дадеш, за да не погубиш себе си. Хората казват, че и това ще мине. Може би са прави, може би не. Може би ще отмине до някъде. Но дори част от нея да се тръгне, знай, че това е голямо постижение. И знай, че тя наистина те прави по-силен. Променя те до основи, но те прави боец. И след всички тези изговорени думи, надявам се да си открил утеха и да си се почувствал една идея по-добре и не толкова самотен и неразбран. Знай, че има страшно много хора, които се чувстват като теб и мен. Просто се срамуват да признаят това. Но мен не ме е срам. Затова знай, че не си сам в това тъжно приключение. Аз също съм там. И знай, че ще успееш. Може и да не ти се вярва, може да ти изглежда като невъзможна задача за изпълнение, но вярвай, че ще се справиш. Таката е враг и приятел. Тя те съсипва, но и изгражда. Не забравяй това. Надявам се да не съм ви натъжила с този епизод, мили хора. Надявам се даже да съм ви дъхнал кораж и надежда. Защо се страхуваме да чувстваме тъга? Може би защото не знаем какво да правим с нея. Но днес направихме първата крачка. Говорихме за нея. И това е достатъчно. Искам да кажа едно огромно благодаря на тези от вас, които решиха днес да споделят част от времето си с мен, слушайки този епизод. Споделете ми какво мислите в коментарите или ми пишете. Защото този подкаст не е само моят глас, а и вашият. И не забравяйте, не спирайте да търсите. Никога.